Финансовото състояние на болницата е стабилно. Преди два дни справка, която министърът на здравеопазването е подал към Народното събрание като справка, са подадени три група болници с над 50% държавно участие. За мое учудване, ние не фигурирахме в първата група, която се състои само от 4 болници, които нямат просрочени задължения и са финансово стабилни. И които са завършили на печалба за предходната година, 2016 година. С доклад, който е подаден към всички възможни институции, ние сме подали, че нашата болница за миналата година сме на печалба от приблизителна сума около 2000 лева. Да, сумата е малка като печалба, но аз се очудих, че не сме в този списък на първите 4 болници, които са работят в страната на печалба. Ние сме във втората група, където си покриваме разходите с приходите. Да, независимо, че пак повтаряме малка печалбата, ние не сме на загуба. Нямаме декапитализация, нямаме просрочени задължения. Така че финансово болницата стои добре. Това, че ние изказваме нашите проблеми, са до толкова, че да се справим и занапред с да стоим така, както сме към настоящия момент. С проблемите, които стоят пред болниците, нямаме намерение да закриваме болнични структури и медицински отделения.